Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2018. Срещу тебе. Взаимно е, между другото. Кажи ми, Миша, това ни е последният концерт до момента, до лятото. Лятната част сега приключва. Да. Кажи ми, какво си планирала за почивката, ако има такава съчетано с участие? Да, за почивката съм планирала работа в студио, защото ме очакват два много готини проекта, които може да чуем на септември в София, на финала на Кока-Колата и мисля, че ще бъде доста готино. И плащаме ли от приятелски срещи и участие фенове? Чакай да те питам първо за новите проекти. Да очакваме ли колаборация с някой от изпълнителите? Да, може да очаквате колаборация. Тази усмивка ми хареса. Да, може да очаквате наистина колаборация. Смисъл такъв, мисли се, действие, така че... Добре, а как си почива Михайло Маринова на плажа? Какво правиш? Обичаш да четеш? Обичаш да слушаш музика или може би да спиш? Слушам музика на плажа. Това ми е любимото, с колонка на плажа. Не ме интересуват заведенията какво пускат. Аз съм си я сложила до главата и си слушам моето си и ми е екстра. Пренасям се в един мой свят и ми е супер. Имаш ли си любима песен за плаж в момента? В момента? Хавана на Павел и Венци Венц. Добре, специални поздрави за Павката и Венцарския. На тебе, Миша, и яко изкарване на сцената в Бургас. Много, много благодаря.